това да използваш език на омразата се превърна в оръжие някакво. Hate speech и за политкоректност, те са двете родливи лица на една и съща монета. Не е мнение езика на омразата. То е резултат на едно дълго чупене на обществените ценности, много дълго, което продължава от времето, в което изведнъж се оказа, че доктрината на социализма е приключила, трябва да градим ново общество и ние не знаехме как с закваската ни от социализма да правим капитализъм и оттам нататък ценностите ни много сериозно се сринаха. Оттам нататък и това да използваш език на омразата се превърна в оръжие някакво. В това, че ти за всичките ти несполуки обвиняваш някого и той някой ти е виновен и ти, понеже не ти стиска да отидеш да го погледнеш в очите и да му кажеш, че той ти е виновен, най-безопасно е да го удавиш във всякакви заклинания, във всякакви обиди и така нататък. Език на омразата е да застанеш и да хейтиш някои социалните мрежи, да го плюеш и да го наричаш с всякакви гадости, да коментираш външен вид, да коментираш всякакви негови въображаеми или действителни така недъзи и прочие. И това е много често срещано явление. То стига до уродливи крайности, между другото. И мога да дам за пример няколко случая, в които наши политици загубиха свои много близки хора и вместо дори за един ден да има съчувствие, те ги отдавиха в отвратителна гадост, нали, на фона на това, че едва ли не те, понеже са виновни, визирам конкретно да речем загубата на детенцето на министър Московски, когато тогава вместо поне за един ден да му кажат моите съболезнования, те започнаха да обяснят, че той е виновен, веднага трябва да влезе в затвор. Това е език на омразата. А какво е политкоректност? Другата страна на монетата. Пак уродлива. Когато борим езика на омразата с език на омразата, това е политкоректност за мен. Какво имам предвид? Виждаш нещо, което смяташ, че е език на омразата, след което започваш да го докладваш, започваш да организираш публичен линч за това нещо. Това нещо бива удавено в още по-голям език на омразата и в крайна сметка от това нещо се получава някакъв изключително родлив гювеч, който Боб Дилан го описал най-добре. Сприха в Девелак с корем навярно взет под наем, стоварва и умрук в лицето на жена си, а после тича на събрание в защита на човешките права. Някакво такова се получава и при нас. Аз съм измислил една така сентенция, която е зависимостта на Мицов. Не знам дали се случи по математика или не, но тя горе-долу гласи следното. Ние сме либерали и искаме да разстреляме всеки, който не е либерал. Или ние сме консерватори и искаме да разстреляме всеки, който е консерватор. Или ние сме за свобода и искаме моментално да убием всеки, който не е за свобода. И така нататък. Тая зависимост е много интересна, защото тя налага любов, тя налага разбирателство и толерантност чрез насилие някакво. Това е нашата политкоректност. Ако говорим за световната политкоректност, тя е уродлива, тя по някакъв начин все още не е достигнала до нас в тая степен, в която често виждаме примери за това. Квоти за поети, които са с различен цвят на кожа, за да речем, и някакви такива безумни неща, които въобще по принцип не би трябвало да съществуват, защото в изкуството такива категории като квоти няма, но най-вероятно ще стигнем и до там в някакъв момент. Тоест, развитието на така някои либерални, аз ги наричам розови кражоци, в това отношение следва световните тенденции и то наистина е от гледна точка на здравия разум е безумно. Тоест, да се върнем на началната теза, ако говорим за hate speech и за политкоректност, те са двете уродливи лица на една и съща монета. Те на практика много не се различават едно от друго. Защото когато градиш демократично мислене, когато градиш демокрация, разбирателство, любов и така нататък с изразните средства на Комсомола и Народния съд, то ти не можеш да направиш нищо, което се различава от това, с което си бил закърмен в крайна сметка. То е демократическият централизъм, марксизма, концлагерите и всичко останало чудесно, което едно време сякаш уж го бяхме отминали, но май не сме, поне тук в главите си. Защото е лошо. Защото политическата коректност прекрачва граници, които нищо няма право да прекрачва. Защото го вземем и разцъкаме световната литература, да речеме, особено тази в 20 век, и прочетем всички неполиткоректни изрази вътре и ги променим, това ще означава, че ние сме влезли в как беше ония роман, 451 по Фаренхайт на Бредбъри. Ще трябва да запалиме много книги. Ще трябва да изгорим Маркес, ще трябва да изгорим Буковски, ще трябва да изгорим Чосър, ще трябва да изгорим Бокачо, ще трябва да изгорим адски много автори, които по никакъв начин не са били политкоректни.
не можем да изискваме от езика да бъде стерилен, защото езика не е стерилен. Езика е живия живот. Езика е това с което ние живеем. То е отражение на това, което се случва на улицата. Ние не можем този език да го затвориме в едни скрижали с едни млади костюмирани момчета от едни НПО-та да ходят по телевизия и да обясняват това може и това не може, защото ще влезете в затвора. Политкоректният език е съвсем друго. То е стерилното решение на езика на омразата. Политкоректният език е клише. Политкоректният език е като езика, който се водеше на комсомолски събрания. Трябва да говориш това и онова. И нищо друго извън него. Знаете ли, най-глобално погледнато, всъщност аз, да речем, никога не съм имал проблем с гей общността, която сега безспорно е една от тези, които са най-активни по отношение на тези борби за политкоректност, за борба срещу омразата и така нататък. Силно ме притеснява обаче факта, че като че ли тази гей общност в стремежа си, в битките си, по-скоро повтаря и копира някакви комсомолски социалистически методи, отколкото да се бори за важните неща. Кои са важните неща според мен за гей общността? Аз имам много гей приятели, които никога не съм си представил, че това е някакъв различен от мен човек и той никога не е бил. Ние сядаме и си пием пиенето и си говорим така, както сега си говорим с вас. Важните неща за тая общност според мен са две. Едното е гей браковете, другото е възможността да се осиновяват деца. Нали? Така, това са най-големите проблеми, които нашето общество още не е решило. То няма дебат дори. Що няма дебат? Защото има едни други здрави сили, които пък казват, това е кощунствено, край то противоречи на така. Какво прави тая общност? Обаче вместо да се бори за тези неща наистина, вместо да говори с достатъчно дипломатичен език, защото страната ни няма какво да се лъжим. Страната ни се намира в някакъв доста консервативен свой период. Щом дори левите партии у нас са консервативни, това е наистина безумно, защото това никъде го няма. Вместо да се води този дебат, който никога не се е водил до сега, се води дебата за и против прайда. За мен прайда, извиняйте, абсолютно социалистическа манифестация. Това между другото, миналата година попаднах в Барселона точно по време на прайд. Изключително яко направен, цяла седмица продължава в Барселона концерти от сутрин до вечер, така нататък, цветно шарено. Някакси по-различно от нашето, не знам. Но наистина смятам, че тези организации, които се борят с подобни неща, много често изместват фокуса наистина. Например, да се бориш да се бориш за квоти. Сега не знам до тук дали сме стигнали до това, но да се бориш за квоти. Скоро гледах, че в Йейл, ако се не лъжа, поправете ме, е имало сериозни брожения, че почти нямало цветнокожи поети в някаква антология по литература, издадена там. Не съм сигурен, че в изкуството може да се мери така. В изкуството се мери дали поетите са добри или дали поетите са лоши. Значи езика на омразата, ако говорим за чистата омраза по принцип много често и няма аргументи. Един от най-честите аргументи, които примерно аз самия срещам, когато аз често излизам на непопулярни позиции, защото просто съм такъв, не ми пука да излизам на непопулярни позиции. Един от аргументите, който постоянно чувам за себе си, са ми първо отслабни и после ми обяснявай ти каквото и да е, свиньо, дебела. Това не е аргумент, но е очевидно. В смисъл, аз действително съм 150 кила и в действителност приличам на свиня майка, нали? Което иде да каже, че в този език аргументи няма. Този език той е резултат от едно дългогодишно натрупване. Ти когато си гледал как баща ти бие майка ти и слуша Конди у вас, и когато най-духовното нещо, което си изживяло е да гледаш заедно с баба си всичките 148 серии на Листопад, ти няма как да станеш Моцарт. Или ако станеш някакво чудо, възможно, ама по-скоро е невъзможно. И когато това се превърне в системна грешка на 30 години напред някакъв растеж. Бихте ли определили като обидни думите педал, помяр, мангал? Да, аз не ги използвам тези думи. Но използвани тези думи в литература, в контекста, в който някакъв зъл човек се появява и казва на друг педал, тези думи са литература. Тоест, да припомним един термин от един разказ на Маркис, ако се не лъжа, в който един от двамата герои казва, знаеш ли защо го прави? Другият казва, не. Той казва, дебелгъзи и педерстлък. Това обидни думи ли са там? Хейт спич ли е? Това казвам, че
Извадени от контекста, тези думи може да са обидни. Поставени в определено литературно произведение, обаче тези думи са част от литературното произведение. С беда и което не ми прави чест, от време на време, дори аз, когато съм сам някъде в колата, съм си изпускал да употребявам тези думи, което е адски тъжно. Кои думи? Които тук споменахме, мангал, педал и така нататък. Толкова автоматично са се заложили вече и са променили начина ни на мислене. Не е мнение езика на омразата. Общо взето съм съгласен с това, защото езика на омразата може да нарани. И то може да нарани много. Имайте предвид, че аз съм бил потърпевши, то не на шега от маниакална обсесия на човек, който стигна до там, че трябваше да отида до компютърни престъпления в ГДБОП накрая, защото през обсесията му постоянно да ме атакува с всякакви гнусоти и накрая достигна до крайности, в които пращаше надгробни камъни с моя лик, накрая почна да снима пред блока ми, явно е стоял долу и да снима апартамента ми с телефон и така нататък. В смисъл стигнахме вече до сериозни неща. Наричали са ме какво ли не. Сега дори не мога да се сета нещо, което не са ме наричали. Но към педал винаги е гарнирано дебел педал при мен, защото аз всъщност съм дебел. Даже, знаете ли, много път съм си мислил какво ще стане, ако направя един... с какво беше модерното там при дебелите хора? Фат шейминг ли беше? Нещо като прайд, само че само с дебели хора, които излизат и протестират. Искам да ви кажа, че дебелите хора също имат страшно много проблеми. В България се приемат като нещо неморално, нещо не знам си какво, уяде се, да прави такъв врат, свиня, ти не знам си какво. Така че там аз имам същия проблем по отношение на външния ми вид, на практика. Но честно казано се опитвам да го минавам с насмешка. Какво ви обижда вас? Когато намесят близките ми в нещо. Това е като че ли най-гадно, защото те не са виновни за нищо. Аз самия съм се примирил с това, че каквото и да се случи, някакви хора си ми говорят разни неща. Въобще съм свикнал, какво ли не чух за себе си. Пък когато почнат да пишат някакви гадости за близки мои хора, тогава вече не ми е трудно. Честно да ви кажа, напоследък спрях да отговарям, започнах направо да блокирам. За такива неща директно блокирам. Въобще не влизам в ситуация да отговарям. Ако говорим за социалните мрежи. Не, никога не съм се страхувал, защото кучета, които лаят не хапят, това е народна поговорка и тя с огромна сила важи за съвременното ни общество. Колкото повече предизвикваш така сблъсъци, такива, защото българина, нали знаете, той е силен на трапезата, като пине две ръки и седне пред Фейсбук, нещата са страшни. Имал съм случаи, в които с хора, които така много видни, даже някои от тях са известни борци за либерална справедливост и така защита на човешките права, след като това Фейсбук, той примерно ме е нарекал бащата на скинхедите в България, да се видим на другия ден, при което аз съм го блокирал, защото за мен това да ме нарекат такъв е обида. Аз съм гола глава само защото съм плешив. И просто е грозно да ходя с коса. На другия ден, когато се видяхме, защото ние се видяхме на другия ден, той ме попита защо ме блокира. И аз му казах, ако не си разбрал, защото съм те блокирал, не знам какъв борец за либерални свободи си. Нали? Човекът е така виден представител на крайно либералното розово крило, да речем. Нали? В смисъл, много от хората са такива силни във Фейсбук и наживо не е чак толкова. Иначе от друга страна, ако говорим за това да се ядете в социалните мрежи, после да ви се наложи да работите заедно. Да, когато бях общински съветник, това ми се случваше често, с хора, с които съм сел до вчера, на следващия ден трябва, защото са ни избрали да седнем и да работим заедно. И всъщност това е най-сложното нещо явно в правенето на политика. Защото накрая в един момент се оказа, че сте избрани там едиколко си човек и трябва да решавате някакъв проблем, който не е нито ляв, нито десен и вие трябва да го решите. И всъщност това е най-сложното на политиката. От това, което видях като мой скромен опит. Извинявам се за адски много неща. Извинил съм се на хората, които са ме припознали преди няколко години като техен кандидат, когато бях избран за съветник и на които не съм отговорил на очакванията и така нататък. Извинявам се за всичките си неадекватни постове, защото който пише много, със сигурност има страшно много неадекватни постове.